Министъра на културата Найден Тодоров в студиото на нашето предаване. Предпразнично, може да кажем, преди голям празник утре. Най-светъл и най-хубав Велик ден. Здравейте, господин министър. Да ви благодаря, че одобрявате нашата украса тук в студиото, така че харесахте как сме се подготвили, но имаме търпение ние за утре. Добре дошли, господин министър, в Българската национална телевизия. Пак се срещаме. Сега, да ви попитам така, това цялото... Ето виждате, че и от политиката не може да се отървем, макар че сме в навечерието на голям празник. Отиваме на 6 избори за 3 години. Сега цялата тази несигурност, тази въртележка, цялото това политическо усещане за голяма агресия, за голямо напрежение, всичко това създава ли впечатлението, че държавата е на самотек и ако е така, за каква културна политика, за какво визионерство въобще човек може да мисли в тази среда? Какво става в тази държава през вашите очи? Сега, по принцип, когато говорим за културна политика, трябва да знаем, че липсата на културна политика също е вид културна политика. Просто не е тази, която искаме. Колкото до държавата на самотек, не бива да забравяме, че през тази непрекъсната смяна на правителства, което по принцип е нещо много лошо за България, това променя политиката на България като посока, в която тя се движи, защото всяко правителство идва със свои идеи по един или друг начин, с изключение на служебните правителства, но под министрите, под заместник-министрите има една администрация, която не спира да работи. Така че не може да се каже, че държавата е оставена съвсем на самотек. Не за първи път сте служебен министър. Това служебно правителство обаче е по-различно. Вие лично усещате ли разлика? Лично за вас. Това по-различно правителство ли е, кабинета Главчев? Познавам по-малко хора в това правителство, но в същото време познавам господин Главчев, така че съм спокоен. Познавам и някои от колегите министри отпреди. За мен разликата е от кого бях поканил. Предишния път бях поканен от президента Радев, сега бях поканен от господин Главчев. Понеже този въпрос ми е бил задаван и от колеги, никой не ме е питал дали съм от някаква политическа партия. За мен това е много важно, защото в живота си аз съм музикант, моята професия е музикант и един музикант принципно не е хубаво да се обвързва с някаква политическа партия, защото работа на музикантите е да работят за всички. Това, че правителството е ничие, както каза, не е на президента Радев по новите конституционни правила, партиите също се разграничават и демонстрират разграничение от него. Това, че правителството е ничие, в какви условия го поставя господин Тодоров на работа? Да бъде по-свободно и по-независимо или напротив, да бъде под атаката на всички? Кабинета Главчев. Според мен и двете. От една страна, отговорността върху министрите е много по-голяма, защото в крайна сметка няма някаква централна политика, която да се задава било от президента или от парламента. От друга страна, действително е много лесно в такава една ситуация правителството да бъде използвано като боксова круша. Имате ли такова усещане, че всички са недоволни от служебните министри? Моето усещане по принцип е през последните не знам колко години, че всички са недоволни въобще от министрите. Без значение какво е правителството. Ние сме достигнали до една такава ситуация в България, че хората изпитват недоверие към управляващите без значение кои са те. И всъщност това ще бъде работата на следващото редовно правителство, според мен, да върне доверието към тези, които управляват. Първите ви стъпки, когато се завърнахте, когато пак влязахте в Министерството на културата, има ли какво да се върши за 2-3 месеца? Винаги има какво да се върши. Разбира се, основната работа на служебното правителство са изборите, но в същото време през месец февруари бяха приети корекции в Закона за закрила и развитие на културата, които корекции не могат сами по себе си да проработят без да се подготви и приеме една следваща нормативна база, която се базира на тези промени. Заради тази ротация ще има ли, няма ли да има всичко, което се случи след това, тези нормативни документи се забавиха. И сега ние се опитваме да наваксаме и да ги приемем, за да може промените в закона действително да се отразят на хората. Кои са процесите или задачите, които, така да се каже, трябва да форсирате за малкото време, в което ще сте министър, ако смятаме, че кабинета малко ще издържи? Има друг прочик, че дълго време ще се задържите. Знаете го, чухте го. Аз съм го чувал това. По принцип се пазя да правя прогнози за такова нещо, защото в крайна сметка всичко ще решат хората на 9 юни. Задачите са немалко. Повечето от тях са текущи. И това е което много хора по принцип пропускат. Че понякога с големи цели захванати забравяме, че ако спрем текущата работа, големите цели ще останат само в мечтите. В същото време аз имам своите големи цели
И бих искал да ги оставя в Министерството като наследство за следващия министър, тъй като принципно е трудно един служебен министър да прави някакви генерални промени. И не би трябвало. Сега, в моя случай хубавото е, че аз съм от сектора, от културния сектор и съм наясно с проблемите. Така че заедно с колегите от Министерството, които са по-наясно от всеки друг, можем наистина да направим така, че много в кратки срокове нещата за хората, които се занимават с изкуство, да бъдат по-лесни. Не случайно употребих думата форсиране на процеси, защото рекордният бюджет, многото пари този път наистина с които разполага като годишен бюджет Министерството на културата и въобще за всички гилдии в сферата на културата, са видими. Напредъка е видим, хубав, радостен за всеки един администратор и разбира се за всеки един творец, който има необходимостта от тях. Само, че нали не пропускате заканата на една от гилдиите, на актьорите, на Съюза на артистите в България, които казаха, не виждаме никакво развитие. Докато не ги видим и получим тия пари, нищо не сте направили. Предупреждаваме сериозно министъра на културата, че чакаме парите. Ами ето това е, за което всъщност аз говоря. Кой още чака парите от вас? Всеки. По принцип, големият проблем не е само в липсата на пари. Големият проблем е в начина на разпределение на тези пари и това е, което трябва да си кажем ясно. В момента различните гилдии съществуват на различен принцип на финансиране, в различна форма на делегиран бюджет, която форма обаче е изключително неясна за много хора и дава възможност да се правят интерпретации. В същото време парите не винаги достигат до където трябва, което логично доведе есента до протести. Има ли гилдия, която смятате, че наистина е видимо ощетена? Културна гилдия? Аз не смятам, че има гилдия, която да не смята, че е ощетена. И с основание. И пак казвам, проблема не е къде отиват парите. Проблема е как отиват парите, на какъв принцип се разпределят парите. Проблема е тази цялостна несигурност, която се създава, хората да не знаят сега ще получат ли, ако получат, колко ще получат, ще им стигнат ли. Така не се прави по принцип културна политика, така не се прави никаква политика. Откакто сте министър, направихте ли финансова корекция някъде, по някакви пера? По принцип се пазя да правя такива корекции. Корекциите, които сме направили, са много дребни. Те са действително корекции за балансиране. Онова, което обаче трябва да се направи и което всъщност започнахме да работим с колегите, е да се промени начина, философията за това как парите достигат до хората, за да могат те наистина да стигнат. Защото, ще дам един пример, защото в момента звучи като голи думи. През последните години се случи няколко пъти в различни години Министерството да връща пари в държавния бюджет по едно перо и да има огромен недостиг в друго перо. Ето, това говори за неясно разпределение. Министерството на културата не е организация, която да може сама да се прехвърля пари от единия джоб в другия джоб. По принцип, законът това го забранява и слава Богу, че го забранява. Но това показва, че има някакъв проблем в системата. Не може едновременно парите да не достигат и в същото време да бъдат връщани пари. Приемате ли като, ето вече и като човек на изкуството, не само като министър, приемате ли като обида твърдението, че културата е един от най-нереформираните сектори? Обида ли е това за вас? Не, то е просто неверно. Културата е възможно най-реформираният сектор в България като количество реформи. И те са всичките изключително неуспешни, не защото сами по себе си са лоши реформи, а защото всяка реформа има различна философия от предишната. И културата през последните 35 години, толкова, непрекъснато направо се лашка. Наляво, надясно, тя не знае на къде върви. И всъщност вървим един, а то не е и кръг, една спирала, която води до обедняване на хората, които се занимават с култура, води до несигурност в културата, води в крайна сметка до въпроса, има ли култура в България? А култура знаем, че има. Ето, това е най-тъжният въпрос. Има ли култура в България? А има ли тунеядци в културата? Тунеядци има навсякъде в обществото, във всяко едно общество. Но аз тук ще ви изненадам с отговор. Това, което хората си представят, когато става дума за тунеядци в културата, няма. Но преди известно време си говорих с колега в Великобритания, където културата функционира на съвършено различен принцип. И той ми каза нещо, което аз много се впечатлих, не непременно позитивно. Сега тук малко ще влеза на криво на госпожа Григорова, която беше преди мен. Колегата от Великобритания каза, тунеядци са тези,
които са толкова сигурни, че ще получат всичко така или иначе, че в един момент спират да работят и започват да живеят на гърба на обществото. И аз казвам, добре, ама къде има такива хора? То не може да има такива хора. Той казва, напротив, има. И това са всички хора, които са толкова сигурни, че нищо не може да им се случи. Че каквото и да се случи, сектора да спре, те ще продължат да си получават заплатите. Че всъщност те стават вредни за тези, за които трябва да работят. Сега, това е една много тежка тема. Как да мотивираме хората да работят? Как да мотивираме хората, които са сигурни в себе си, че нищо не може да им се случи, да работят? И тук е моят страх, защото част от реформите в културата в България са били точно в тази посока, да бъдат, образно казано, разкарани тунеядците. Само че, както се случва винаги в такива ситуации, заедно с сухото горе и мокрото. И ние трябва винаги да сме много внимателни, защото хората на културата са малко по-различни в своето мислене. На тях трябва по различен начин да им се каже какво се иска от тях. Цял живот те се занимават с едно нещо. Те не са като много други професии, които работиш едно, после отидеш, смениш го, работиш нещо съвършено друго. Хората на културата това не могат да го направят. Когато те се захванат с нещо, те го правят за цял живот. И ние трябва да намерим начин как тези хора, които правят нещо цял живот, да ги държим цял живот мотивирани. Това вече е трудно и тук говорим за културна политика. Как приключи дългата сага в Националния фонд култура, господин министър, НФК? В момента няма сага. Всичко е приключило наистина. Фондът е с нов директор. Кой го управлява сега? Диана Димитрова се казва временният директор. Ще има през есента конкурс за постоянен директор на фонда. Това беше един, според мен, излишен скандал, тъй като въобще не ставаше дума за битка между директор на фонд и министерство. Имаше решение на ВАС, което трябваше да бъде спазено. И в крайна сметка то се спази. От тук нататък работата на фонда е проектите, които са забавени, да бъде възстановено темпото на работа, за да могат хората, които се занимават с изкуство, в крайна сметка да си получат парите. А защо след решението на съда остана твърде дълго старото ръководство? Обжалвания. Поредица обжалвания, непризнаване на заповеди и така нататък. Аз мисля, че там имаше малко сгрешена комуникация. Но факт е, че нямаше начин при това решение на съда старото ръководство да продължи. За мен няма драма. Това беше един директор, който не беше лош директор, просто беше в един момент в колизия с правилата. Това, което е важно, пак подчертавам от тук нататък, е фонда да възстанови своята нормална работа, своето нормално темпо на работа. В момента има един доста, аз би го казал, доста професионален управителен съвет. Познавайки администрацията на фонда, това са също едни прекрасни професионалисти. И работата сега е едните с другите да започнат да работят заедно. Да. Добре, конфликтът е на страна. Няма го. Няма. Вече сме в месец май, най-емоционално и ангажиран за Министерството на културата месец. Имате, разбира се, много празнични прояви, но какво имате да свършите до 24 май? Наистина са много прояви. Няма да почна да ги изреждам, защото деня няма да свърши. Само ще кажа, че около 24 май Министерството на културата раздава наградите за най-успешни творци Златен век. В същото време се вижда в почти всеки един от градовете, че се подготвят много прекрасни събития, които са свързани с празника. И въобще месец май винаги е бил един от месеците, които са пълни с какви ли не културни събития, което може би създава една малко илюзорна представа колко всичко цъфти в България. Но по-добре да тръгнем с тази представа и да я превърнем в реалност. Бяхте миналата седмица участник в наш много емоционален репортаж, господин министър, за цигулката на Минчо Минчев, на големия наш виртуоз Минчо Минчев. Прекрасен репортаж, изпълнен с много емоция и с фактология, която може би малцина знаят, че този Страдивариус е на държавата, че Минчо Минчев доброволно връща Страдивариуса. Къде се намира в момента той? Къде е тази цигулка? Тази цигулка в момента се пази заедно с още два други инструмента. Къде? В сейф, на тайно място? Да. Минчо Минчев за мен беше голяма изненада, че той се върне инструмента, защото според мен той можеше още много да направи за музиката в България с тази цигулка. Да, тя е държавна цигулка, той е ползвал много години, но също така, както е държавна цигулка, държавата е купила тази цигулка за Минчо Минчев. И аз очаквах, че той ще продължи още известно време да свири с нея. Той реши да я върне. И водихме с него много разговори. Според него
трябва следващото поколение музиканти, вече крайно време, както той се изрази, да поемат щафетата. И смятам, че това, което е най-хубавото, той трябва да бъде измежду хората, които ще изберат кой да продължи с тази цигулка. Когато се говори за талант и за култура, има ли място за пари, да ви питам? Колко струва тази цигулка? Милиони. Милиони? Да. Много са малко тези цигулки по света, което ги прави сами по себе си скъпи. От друга страна, качеството им е несравнимо и до ден днешен хората се опитват да повторят изграждането на подобни цигулки от семействата на Страдивари, Гуарнери, Амати. Не успяват. Някой казва, загубена тайната на лака, какво дърво се използва, така нататък. Това е без значение. Факт е обаче, че тези инструменти, които са наистина много малко в света, са изключително скъпи. От една страна заради звука си, от друга страна заради количеството си, от трета страна, защото през вековете с тях са свирили големи музиканти. Например, преди Минчо Минчев с тази цигулка е свирил концертмайстър на Нью-Йоркска филхармония. Преди това е свирил барон Витгенщайн. Въобще, говорим за инструменти, които имат много сериозна история. И затова е толкова голяма честта и отговорността за следващия, който поема стафета. Ако искате да завършим с новини от Софийската филхармония, ако има такива, разбира се. Сега, аз по принцип в момента не работя в Софийската филхармония, но Софийската филхармония точно след една седмица на 12-ти ще има концерт в НДК с най-големия тенор в света, Йонас Кауфман. Това е събитие, което само по себе си е нещо грандиозно. Отново се случва през месец май. Може ли с връзки да ни уредите едно интервю? Мога да опитам. Ще видим, ще поговорим с филхармонията какво ще кажат. Както казах, май месец на страхотни събития, също така и в Софийската филхармония, но за мен едно от най-големите събития, не на годината, на десетилетието, е именно гостуването на Йонас Кауфман в България. Такова не е имало до сега и не знаем дали и кога ще има следващо. Понеже казахте обаче, че сме към края на разговора, аз бих искал да изразя и някакво разочарование от този разговор, защото днес е 4 май, а въобще не стана дума за междузвездни войни. Денят на междузвездни войни. Вашия принос е много сериозен в музиката на Междузвездни войни. Кога е следващия концерт? Следващия концерт Междузвездни войни ще бъде през август в Любляна с Софийската филхармония. Ето ще загрявате от сега до август, за да бъде отново бляска в този конкурс. Добре, след като ми направихте забележка за вашето творчество, господин министър и господин диригент, ако политическия ни живот в момента е пълен хаос, както виждате, и е музика, и е някаква творба, и е някаква симфония. Коя симфония е политическия живот в България? Много добре. Аз бих казал, че той не е точно симфония. Някоя мрачна, не нещо, дайте някой мрачен композитор. Коя симфония е това? Не дори мрачен композитор. Не, мрачното е различно. Може би това е поемата, това е, да речем, Оцелелият от Варшава на Шönberg. Веднага да отговоря защо. Не заради тежката проблематика на произведението с концлагерите и така нататък. По друга причина, класическата музика какво представлява? Класическата музика сама по себе си представлява организация на някакви тонове около някаква устойчивост, наречена тоналност, тоник. И каквото и да се случва в музиката, всичко се стреми към завръщането в тази устойчивост, което е хубаво в едно общество. Каквото и да правим, да се връщаме в една устойчивост. Обществото да бъде устойчиво, да бъде балансирано. Шönberg е човека измислил тъй наречената 12-тонова система, където тази устойчивост изчезва. Вече няма стремеж към някакъв баланс, няма стремеж към нищо. Цялата 12-тонова система, наречена додекафония, а хора, които не разбират тази музика, когато я слушат, те наричат какофония. Това не е верно, но няма значение. Това е някакъв ефект за хората, които не разбират за какво става дума. Цялата тази организация в този вид музика се базира на изчисления. Тоест, тук това, ако направим там, какво ще се случи, тук това, ако направим там, какво ще се случи, но всъщност липсва основното. Липсва устойчивост. И аз мисля, че точно това е днешния политически живот и днешния живот на обществото в България. Хубава метафора за финал. България е Шönberg. Мислих, че ще кажете Шостакович, мислих, че ще кажете, не знам, нещо още по-страшно. Шönberg. Липса на устойчивост. Малко звучим като Стравински звучим, като някаква лудост. Стравински е един композитор, който е имал произведения в различни стилове, жанрове. Да. Едното няма нищо общо с другото, което не е точно ситуацията в България. В България имаме
някакъв друг вид устойчивост. Тя е устойчивост на неустойчивостта. Благодаря ви, че бяхте в нашото студио. Найден Тодоров, министър на културата.